Здравейте всички, добре дошли на поредния епизод на Ник играем Team Fortress 2, където ние ще играем... Инженер? Една точка, като направя... като направя една точка с инженер ми дава една точка, като убия някой ми дава 5 точки. Като бия 5 човека са мной също сентри, 10 точки. Oh, this gonna be easy, man. Там това ще кажа. Ми, време е да играем с моя робоинженер. Смятам, че това е добра идея. Имаме гънслингър. То шорт съркет много са чужих за него, май няма да е. Нека пробваме така. Нека отим да бъдем най-досадните бухуци на планетата. Коля, бе? Нека помогнем на нашия брат инженер! Аре, ходи си, бе. Защо влизат? Е, такива хора ма дразнат много, като влизат от мене, бе. Е, това е. Waste of server space. Влез червените винаги са по-силни. Не, и тоя път. Да, тоя шотгън има само 3. Така. Аз ще се тръгна от тук. Не искам да се бия с това. Това шотгън има само 3 патрона. Но ако имате убийство с... Това момче не знае, че аз имам пистолет. Какъв е тоя спай, бе, дед се бутнах в него, е. Holy fucking shit! Какъв беше тоя невиден спай, дед масец на просто. You piece of fucking shit. Добре, имам поне един критикъл. Чакай, това значи ли, че мирът, който бяхме обосновали, аз смисъл... това... Нали преди се бяхме разбрали с Dead Nox да има мир? Това значи ли, че вече няма? Браво, спасен съм. Ами, трябва просто един истински... О, не! Не, не с тези дълги ръчички мората. А ти какво? Ей така. Но! Ето го оставим точно е така. Имаме сега... Значи да обясня как бачка този шотгън. Има 3 патрона. Пълнителя, но всеки път когато... Всеки път, когато убиете някой с ентрито си и то умре, ви дава е така критика ли? Това не съм ли аз, бе? Fucking shit, колко съм зле с критика ли даже? Павка! Kill him, kill him! О, дебеля! Не, бе, дебел, не ми взимай патроните, бе! Патрони ще ги приема. Ето ще сложим едно. Уоо, Тома засечи с това. Има спич. Бримстоун рогата в Team Fortress преордъра на Дебани в Файсер. Спълни с това с N3, бе, момче. Тя дел мали много ме искаш двамата, бе. Абе, ти... По-спайски можеш ли да се движиш, бе, брат? И да се буташ в инженери. Нинджа, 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 нинджа. Сентри. И ще му асистваме с пистолета. Добре, перфектно. Сметам да не стрелям въобще с този шотгън, имам чувството, че не се струва толкова много. Имам 200 патрона на пистолета. Ча... Но! Това пич, то същия дел, ман. Он е пъдет ма засече. С това тъпо оръжие. Не, не искам да умра. Каква ракета се. Поне прай. Между другото, искате ли ви кажа на нещо интересно за пистолетите в Team Fortress? В момента, ако задържите копчето, пистолета ви стреля е така.
А преди стреляше. Преди стреляше само веднъж, като задържи копчето. Вау, някой много тъпо бавно ми убива телепорти, някой му и не ги поправи сходно. Тере, да обясня. За стрелите бързо с пистолета трябваше да стреляте като ненормални. За да помпите копчето като ненормални. Ама вече не е така, слава богу. Защото много хора се бяха направили скриптове, с които... просто като задържиш копчето, стреля максимално бързо. И Valve решиха, що па хората да се правят скриптове. Не, брат! Фак! Пак същия демон! Това оръжие никога не съм го използвал, ама никога. За първи път стрелям с това нещо. Това е много тъпо да го правя в момента, но се надявам да му стилна кила. О май гад, какъв отбор сме. Мишън begins in 10 seconds. Тан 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 тан. И сяма хедшот вот. Пут пут пут. Ой, яде сандвич. А сколько ах, че сме снайпат? Излогах ли? Излогах ли? Не. Всичко е точно както знаеш, че стане. Фак! The device! Watch! Гледайте сега, the device, момчета. Защото по принцип това мапка го играем, никога не гледаме. БАМ! Видяхте ли, всичко работи перфектно. Имаме си телепорти. Е това, между другото, само да кажа, като играете инженер, някой път е по-важно да направите телепорт преди сентри. Това телепорта е по-важен. Като например този телепорт в момента го сапват. Ми е много жалко. Вау, това няма да спре да звъни. Някой ги поправи страхотно. Че, ти спай ли си? Явно да. Йес! То тъп спай ми дари точки! Благодаря, Калияня, обичам те! И потъп имах преди, че ма стабна пред центрито ми, ма не са сърдя, ма брата, ма мерси за точката. Пак ли бе? Добре, Дед Нокс е хитър. Той ме слуша стрима и викам. Живота ми е хубав, имаме телепорти, нали, телепорти са супер важни. И Юзира ми дава килове. Ма ви си разно ли тръгахте да съм убете в центрито да ми дадете точките? Между другото, работа ми е напълно инженерски и това изглежда така, защото имам пип-бой на ръката. Good Fallout. Не, някой да спаси с великото сентри. No! Обвинявам Юдзира, брат. Така както и да е, той без това вече беше минало 5 кила. Па съм аз! We will rebuild. Как разбираш enemy spy? Може да влизаш в своите хора, смисъл, те не те блокват. Спайловете и дигизърни като твой отбор те блокват, чакай. Чекай, аз този диспенсър тук за тебе съм го сложил убедено. Не ходиш да го чупиш. Енчи, даре. Вау, защо ли този отбор ще падна, защото инженерът ми не е сложил даже и входа. Значи като си инженер, излизате от спауна. Първото нещо, което правите, оставате вход на телепорта си. Взимате с патрони от спауна и тръгвате. Колко ръце има инженера. И също така, ако видите, че някой като мен, например, е построил телепорт. Някой като мен е построил телепорт. А, не. Или чакай, ти искаш да...
Та-та-та-та. Знаете ли кой е? Тук е по-хубаво място според мен, за. Значи, има хора, дето са му убиват в шибаният ми... шибаното ми център нарочно. Обаче то... Да, това беше тъпо. Вау, сериозно? Това прави ли демидж на къщичка? Вау. Гле, и пак центрето ми не го уби. Къв ти е проблема, бе, център? Това център... Това център не мърда, бе. Те го счупиха, бе. То не стреля, бе. Кво подява ли ти, бе? Защо? Аз съм батъл инженер с най-тъпто оръжие на планетата. О, не. What the fuck, вкарах му 60. Не, центрото ми не го уби. Добре, защо хората стоят до моето центри, бе, брат? Век, не дей така, ще ми стилни шкиловете, те ми трябва за контракта. Това беше тъпа идея. Какво да стане? Това е някакъв снайпер, беше много. Ама разбира се. Бе, така ли един друг инженер не стои на поинта? Знаете кой е тъпто, че си има за 4 кила. Епера! Трябва ми още един кил на шиваното центри и някой пак да умре, моля му се. Давай! Йес, ретро, бегай обучанта. Чинг, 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 чинг. Той го направи нарочно, лечеше се. И ту ван! А помести центра, той е така. Това мина. Давай, само още двама трябва да се опитат да минат бързо. Бе, нали се разбрахме, че уж не се спай, бе. Да, отивай, отивай, гол! Дева, че е тъп. Трябваше сам да стрелни и с тя си мина контракта. А не, те се отидаха и се събиха няколко човека в него. Еме. Уху! Виктори Данс. Ииха! Я ви коста се, най-после, всички тия години, брат, това беше най-трудният контракт някога. И кой ще ми падне? Сега ще тъпка Шон. Уоо! Добре, какъв е шанса? Аз съм разстроен. И сега виж кажете защо. Гледайте сега. Гледайте сега. Падна ми се това и ми се падна пак това. А сега... Ми се падна... Ай, това замедиха. И виж си кажете. Брат, то не изглежда зле. Обаче като напишем... Как скажеш това точно? Цивил. Гледайте като напишем цивил. А не, всъщност това е друго. Civil Servant? И Civil Servant. Не е друго, точно това е. Прав съм бил. Паднали съм са две еднакви. Какъв е шибания шанс? Само, че това е по-неосрано от другото. Това е по-шарено, пък това е много по-осрано. Ма това е пълен буклук, направо в коша. Ми, какво да ви кажа, момчета? Какъв е шанса? Да ми даде еднакви неща.
Два пъти. О, holy fucking shit, направо ме е тъп. Реве ми се.